Така и здравейте хора и добре дошли в следващия стар епизод на Brawl Stars. Следващия стар. Що казва стар, защото ние ще даме ретро Mighty Stars. С нитка на шоу на Gemgrab. Това ги има две съм аз. Затова ще са кръстия крис хора. Тих как ния гаджета. Тук само на практис. Тим Xbox убит. Нямам стар пауър. Малко не такой дикът на пикана, макар и. Или кът на Ака, но 4 годишно. Иначе става. Много ви благодаря за 600 абоната. Да ви кажа. Ще сложа един дълг в описанието. Към пик. Малко кът мутра води. Мечката. Лужището му. Мутрата. Колко кръв има? 4000. Мечката няма 4000 кръв. Сега слушай емоджита. Броварите. Ей ги. После на края на епизода ще ви пусна Fishing Direction с апгрейдата. Шопчи. Това е бил мегабокса. Той преди да е познат за... Това е заби. Да. Тук като се проверял за приятелите. Искам да ви... Говоря мегабокс. И ви свърля. Много добре. Някой друг. Thank you.
Те хора ето гледат. Да. Личните и тя. Замина. Сега и кажем какво е на видео. Добре, пробвал. Значи не хора. Малко птички отворихме. Са броба. Let's go peace. Давал супер. С Нита. На хейст. Дай на майк. Стефани е челен. Хейст. И Шон. Сказал ли много да? Това нападам с Спайк. Така изглежда. Чега си са хора. И как подобаващо ще играеме на тая карта. Ти са колбичките. Как не убиха? Практис. Това ще е хората, какво да бъде. Това са нормални. Сменяме. Само скиначи ми. Спайк. Друга карта. Я. Искам и сега да стопирам за малко клипа. Хора, само да победим този шоудаун.
Ще... Искам да видим. Бой стадо. Тих. Деда имах карбол. Другия епизод. Ето да е тази съм устан. Старата бростас. Бих. Ами хора, абонирайте се. Дайте лайк, чао и до нови срещи.